Zašto ljubav ti otrovi? Makar ti na mene ostavi. Някой друг се карте мами. Какво би попитал общинските съветници, кандидат общинските съветници? Искаме първо да се направи канализацията. Да се направи канализацията, не само та улица, всичките улици. Малата да се оправи, да има асфалт и да избираме кмет. Чекай, искаме да избираме добър кмет, добър съветник. Какво би ги попитала? Еми, ке ги попитам дали ке се отнасят с нас добро отношение първо, дали ке ни обръщат внимание за децата, за семействата, нали, да има бъдеще напред. Нали, трябва да сме умни, разумни, въпреки че сме ми дали тук. Те по-умни няма да ви направят. Кажи конкретно, с какво би ги попитала? Еми, ето да обръщат внимание, да ни правят асфалт, да отиват децата чисто първо на училище. Еми, да сме по-културни. Да не сме в кал, в мизерия, мизерен живот живееме тук в тези квартали. Слушай малко, толкова години гласуваме така. За всеки един. Не ни обръщат внимание, вижда как живееме. Чак малко бе, в калта живееме. Аз за това се интересувам. Тук на центъра всичко ни е в кал. Я това се интересувам. То срамна работа това. Е, не ли е срамна работа? Отива тя деца на училище. Отиват и от тук мръсни отиват. Там ги пезат нашите ученици, другарките. Не ни обръщат внимание. Да ни слагат тук цимент, асфалт. Не ли е това? Нещо сега добрата новина, че ще има асфалт. А то, аз се радвам на това. Надяваме се. Надяваме се 50 години на това нещо. Се обещават, се не правят. Обещават, не правят. Взимат кокали и после ни фърлят. И няма да гласуваме никой вече. Нашата любов ти отрови. Макар че на мен остави. Някой друг се карте мами. Стари рани ти отвари. Уважаеми зрители, една от колоритните дами тук на квартал 192 в община Петрич. Добър ден! Добър ден, господине! Много си ярна! Еми да! Ако бех по... Нали, в Европа живееме, трябва да е всичко европейски. Ако бех по-голям, щех да те гепна. Това не е смешно. Слушай сега, искам да се тури асфалт. Чакай сега, ти чули ме какво те питаме? А, да. Ако бех по-голям, щех да те гепна. Не може да ми гепнеш, аз имам Бойко Борисов дома. Кажи, защо не се кантираш за общински съвет? Еми, ако бях някоя учена, бях бишово образование. Ти по-добре говориш от някой българ. А, да. Стари рани ти отвари. Нашата любов ти отрови. Макар че на